Много исках да запиша едно финансово видео, защото тръгнах да смятам едни неща и никак не ми харесаха. Така че, може би някой има нужда да чуе това в момента. Ще си взема лаптопа, защото съм си изкарала едни таблици. Та става въпрос за това дали да се върна в момента в София. При положение, че трябва сега да си купя жилище. Тоест в София искат уседналост от 3 години поне, за да може детето ви да учи в държавна детска градина или държавно училище. Тоест, ако вие нямате уседналост 3 години, то задължително детето ви трябва да отиде в частно училище или детска градина, което е средно 6500 евро на година. Силно има и по-скъпи, но горе-долу средно излиза толкова. Така че сега ще ви кажа, отворих най-популярния сайт за имоти, за да видя какви са цените в момента на имотите. Очаквах някакви страшни неща, но честно казано има много различни обяви. Има и по-достъпни, има и не. Разбира се, ако става въпрос за панел, даже имаше луксозно обзаведени, ама наистина хубави, което и бяха на добра цена. Въпросът е, че кой би си купил панел, нали? Сега аз не бих. Така че само като видя панел и махам обявата, колкото и хубав да е апартамент. За къщи, тук другия проблем е какво всъщност ти предлага София. Тоест, ако ти работиш дистанционно, т.е. не ти се налага да живееш в София, защото нека да не се лъжем, но на кой му харесва да живее в София? Ако си млад и си 20 годишен, може би ще ти харесва. Обаче ако си семейен човек с деца и тези деца трябва да ги караш на училище и на детска градина и искаш да дишаш чист въздух, според мен няма такъв човек, на който да му харесва. На мен не ми пречеше София, когато бях млада. Дори не съм се и замислила за много от нещата, които в момента се замислям. Осъзнах, че не дишам въздух реално, когато дойде COVID и когато бях бременна и когато вече започнахме да идваме и първия триместър реално го изкарах на чист въздух и осъзнах колко ценно нещо е това. Та вижте сега каква сметка съм си направила, която е доста интересна. Да кажем, че ще ви струва 250 000 евро да си купите едно жилище от 50 квадрата. Да, правилно чухте. Горе-долу средно толкова струва, независимо какъв квартал ще изберете. Аз си направих труда да гледам страшно различни квартали, като не съм гледала най-крайните квартали в София. Гледала съм, дори не съм гледала и най-престижните, които се водят, защото за мен те не ми вършат работа. На мен тези престижни квартали, като знам там какъв ужас е с паркирането, дори не искам и да ги гледам. Така че, това, което съм си извадила, с ипотека, ако вземете ипотека за 150 000 евро, защото в момента е толкова нестабилно всичко, че дори банката да ви дава 90 или 100% кредитиране, не съм наистина занимавала съм се професионално с управление на лични финанси, но това е било последно преди 6 години. Така че в момента не съм на 100% наясно какви са условията за кредитиране. Наясно са към онзи момент, преди 5-6 години, но най-вероятно са почти същите. Така че тогава банката даваше 60% съотношение дълг-доход да имате. Тоест, ако изкарвате 1000 евро, може да имате 600 евро дълг. Накратко казано. Сега не знам дали е така. Мисля, че затегнаха по едно време условията за кредитирането, което е добре. Но аз в момента при положение, че е изключително нестабилна икономическата среда,
И не се знае заради изкуствения интелект, хората, които са на високите позиции и са добре платени, доколко ще бъдат още така добре платени и то в този сектор. Така че, моя съвет е, ако ви се налага, както на мен може би ще ми се наложи, да си купувате сега жилище в София, то по-добре си купете с възможно по-голям брой самоучастие. И да, в момента, ако лихвите може да се намерят за 2,5% лихва, и вие си казвате, ама защо да не ползвам безплатни пари? Защото това няма да е винаги така. Спомням си, банката е частно дружество, т.е. тя може да си дига лихвите, когато си пожелае. Така че предишната криза са били също пословични цените, след това има спад от цените около 50-60%. Спад на цените на жилищата, не на сделките, на цените. И тогава си спомням около 2014 година, мой колега ми се похвали, че рефинансира кредита си, т.е. намалява лихвата за по-изгодна на 8, и нещо процента. Представите ли си за какви лихви е ставало въпрос? Така че в момента си смятайте дори някаква тотално песимистична вноска, ако не на 2,5, а на дори 5% си смятайте, защото не се знае до кога тези лихви ще са 2,5%. Така че, да кажем, тук сме извадили някаква извадка на текущата ситуация и ако примерно аз изтегля 150 000 евро кредит, 650 евро ще ми бъде вноската, такса поддръжка 75 евро на самия имот, 900 евро за храна за 3-членно семейство, 300 евро ток, вода, интернет, телефони, 2 коли, 600 евро. Това са застраховки, гориво. Според мен тук това е на завишена цена, но да кажем, че ще се съобразя. Дете, спорт, занимания 400 евро. Дрехи също. Частно училище 750 евро. Здраве и стоматология 300 евро. Почивки, ресторанти, развлечения 500 евро. Непредвидени разходи 500 евро. Тоест, тая сметка тук излиза 4975 евро на месец. Имаме и ако същата сметка, но ако ипотеката ми е за 250 000 евро и т.е. 1050 евро ми е вноската. Така, сега, тук това са вноски за 30 години, като аз малко съм възрастна и със сигурност за 30 години вноска няма да си взема. И лихва около 2,5-3,5%. Тоест, да кажем, че е окей, нали? Защото, примерно, аз не бих изтеглила 250 000 евро в момента. Не знам, може би ако си намеря къща, да, бих, но за апартамент не бих изтеглила такъв кредит със сигурност. Така. Тоест, с по-високата вноска по кредита се получава 5375 евро за ипотека. В момента наемите са такива, че мисля, че около 600 евро може да си намериш наем. Не знам. Така че горе-долу, ако изтеглиш 150 000 евро, то вноската излиза горе-долу също. Така. Ако не плащам ипотека и за частното училище, си спестявам около 1500 евро някъде беше. Така. Средната заплата даже повече. Мисля, че 1800 евро. Търси си таблиците само. Да, 1800 евро е при по-ниската ипотека. Да. При по-високата, извинявам се, 1400 евро е на месец при по-ниската ипотека. Така. Средната заплата в София е, да кажем, 2000 евро.
дали ви излиза сметката да работите за средна заплата в София и да имате такива разходи. Ако сте двама човека с средна заплата в София, със сигурност не ви излиза сметката и тия 5000 евро със сигурност не можете да си ги позволите. Това са едни много груби сметки, да не говорим за 250 000 евро. Че най-вероятно, ако се напъна и със собствени усилия, така както правиме в момента сами ремонти, че за тия 250 000 евро, най-вероятно, ако си купя в селата имоти и така нататък, мога да си направя ретрит център, която ми е на мен крайната цел. Някак си абсурдни ми се струват цените. На вас увеличили ли се заплатата, откакто влязохме в еврозоната, или напротив, намаля ви с 2 или 3 пъти, както някои хора казаха? И все по-абсурдно ми се струва и аз мисля, че хората все повече ще ограничат разходите, които не са им жизненно важни. И тази чалга култура, която е да живееш много над стандарта си и да показваш някакви безумно скъпи вещи, които имат същите функции като тези, които не са толкова скъпи, не знам до кога ще продължи. И ти наистина ли си богат с твоите кредити? Или и ти като мен живееш много под стандарта си и разполагаш и си правиш всичко според твоите доходи, а не разчиташ на банки и кредитори. Интересно ми е какво мислите, пишете ми в коментар. Много исках да запиша това видео, да много се е записвала, защото записвам с нови микрофони и не знам дали съм успяла. Така че може да ми е интересно вашето мнение и очаквайте скоро нови видеа.